Добро утро с първите за деня новини по света и у нас. Пожар горя с нощи на закрития пазар в центъра на Перник. Пострадали хора няма, но са нанесени големи материални щети. Огънът е тръгнал около 21 часа, час и половина по-късно пламъците бяха загасени от местните пожарникари. Пазарът е общински, а сергиите на него се наемат от частни търговци. Местната администрация започва оценка на щетите, изясняват се и причините за пожара. Изкарах се къл, съответно, но бе. Аз тръгнах да отварям, обаче не мога да отворим и се отказах. И при това бех вече обявил за пожар, но този силно гореше. То беше неописуемо. Някакъв кабел там беше изолиран, но не мога да кажа дали откъсва или не, не знам. Застегнате горната част на пазара, почти всичко унищожено. Хубавото, че няма жертви, няма пострадали. Това, което на пръв поглед казват полицията и пожарната, в момента че е разследване, така че от умишлен палеж до инцидент, който нали, не е могъл да бъде предвиден, всичко е възможно. Авиобаза граф Игнатиево се сбогува днес с майор Валентин Тързиев. Траурната церемония ще се състои в поделението, където са базирани изтребителите МиГ-29. На нея ще присъстват пилотите, личния състав на авиобазата, семейството и роднините на военния летец. На прощалния ритуал няма да бъдат допуснати външни лица и медии. Възпоменанието на майор Валентин Тързиев ще бъде следобед в родния му град Асеновград. И към данните за разпространението на коронавируса у нас, поставените ваксини срещу COVID-19 за последното денонощие са 12603. Така, с завършен вакцинационен цикъл у нас са вече 798053 души. И днес положителните проби в страната са под 1%. 105 са новите случаи, при направени 17080 теста. В 4 области няма регистрирани нови случаи. Това са Разград, Смолен, Шумен и Ямбол. Броят на хоспитализираните намалява. В болница се лекуват малко под 1500 души. 175 от тях са в интензивни отделения. Днес изтича срокът за попълване на апликациите за получаване на статут за уседналост в Великобритания. След Брекзит, гражданите от Европейския съюз, Европейската икономическа зона и Швейцария се нуждаят от този документ, за да продължат да живеят и работят в Обединеното кралство. Часове преди да изтече крайният срок за документите, необходими за законно пребиваване на острова, някои хора се затрудняваха с апликациите. В Лондон се наложи включването на доброволци, които да помагат. Мнозина се опитват да съберат всички тези документи, нужни за да останат в Англия, но мисля, че не всеки успява. Много е сложно. Споделих с приятели, че не мога да се справя. Започвам да мисля за самолетен билет за Испания или друго място. За част от европейските граждани раздразнението беше провокирано от друго. Тук съм от 26 години и това би трябвало да означава нещо, нали така? Не трябва да попълвам нищо, за да го докажа. След Брекзит, правата и статутът на европейските граждани, живеещи в Обединеното кралство преди 31 декември 2020 година, се запазиха. След 30 юни обаче ситуацията се променя. За да продължат да живеят в Великобритания, гражданите на Евросъюза, на Европейската икономическа зона, която включва още Исландия, Лихтенщайн и Норвегия, както и Швейцария, трябва да кандидатстват за схема за уседналост на граждани на Евросъюза. Кандидатстването по схемата е безплатно. Класирането на Дания на четвъртфиналите на Европейското първенство по футбол вдъхнови датските деца да тренират. Около 20 000 деца в страната са се включили в летни футболни лагери. По време на тренировките те освояват техники и тактики, използвани от националите, и така се чувстват като истински професионалисти. Любопитно е, че някои от настоящите футболисти в националния тим на Дания са започнали кариерата си именно в такива лагери. Сред младите футболисти има и много момичета, а всички много се забавляват, играйки футбол. От 30 юни до 5 юли ще се проведе 68-та международна колоездачна обиколка на България. Стартът ще бъде даден на 1 юли от София, но днес има ограничение за престоя в паркирането в столицата. По тази причина от 15 часа до 20 часа и 30 минути се забранява престоят и паркирането с изключение на автомобилите на участниците на паркингите на площад Св. Александър Невски и по улица 15 ноември.
По същата причина, утре от 10 часа до 13 е забранено паркирането на площад Народно събрание в София. До 5 юли движението по републиканската пътна мрежа също ще бъде съобразено с международната колоездачна обиколка и ще бъдат въведени ограничения по маршрута й. За какво да внимавате днес? Движението от 25 до 27 км в посока Бургас по автомагистрала Тракия ще бъде само в изпреварващата лента заради ремонт на фуги в активната. Остава ограничението и в тунела Чимишка по автомагистрала Хемус. Движението в посока София е спряно заради реконструкция на съоръжението. Трафикът се извършва двупосочно в тръбата посока Варна. Ремонт се извършва между 54 и 56 км на автомагистрала Марица посока Капитан Андреево и 56 и 58 км в посока автомагистрала Тракия. Движението в тези участъци ще бъде спирано поетапно. Днес движението там ще бъде спряно три пъти за по 10 минути в 9 часа и 30 минути, 11 часа и 10 минути и 15 часа. На 1, 2 и 3 юли трафикът ще бъде спрян два пъти в 9 часа и 30 минути и в 11 часа и 10 минути. Участъкът е този, на който вчера стана инцидент. Там, припомниме, вишка падна върху работник, който е в болница, а инцидентът спря движението по магистралата за няколко часа. Още актуални новини ще откриете на сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. А сега към времето. Жълт код е обявен за опасни горещини в цялата страна. Денят се очертава като най-горещия за тази седмица. Така ли го вижда обаче Павлета Терзийска? Сега ще разберем. Добро утро. Да, наистина опасно високи ще бъдат температурите днес в страната. Утре също все още високи стойности, но след това започва понижение на температурите по-съществено през почивните дни. Подробностите вижте сега.